И здравейте, ютубърчета, аз съм Антигони Бейкиров и това е Underworld PP. Сега съм на новия джамп и съм го минал. Да, то на мен ми лаги, ще ми лаги и реших да направя едно клипче така, за Киев. И когато снимах Томбола, когато снимах Томбола я развалих, защото ще ми е много трудно да събера 500 абоната и се отказах. Иначе ето и Томболата, която беше цяло Protection 30 на един удар. Изхабен 2, един шат на стрим меч и две легендарки, но няма да ги такова ми, за това изтрих клипа направо. Така, сега ще стигнем до холма. Така, супер, наигришвам. Значи... Добре, нищо няма. Добре, долатен. Добре, значи... Извинете ме, не спим. И ако сте гледали клиповете на ето този Слав Рис, ако сте му гледали клиповете, той има един клип на Minecraft, ако сте го гледали, това е... Той говореше за мен, че съм му там приятел, който снимал клипове, нали, защото снимам. И да, хора, свършил този клип. Нищо не е правил серия, но няма какво правя. И...